Добро утро още веднъж на тези, които сега се събуждат и включват своя телевизор. Чухме основните така позиции, които през последните седмици звучат от площадите, протестиращите, контрапротестиращите, тези, които искат оставката на правителството и тези, които го подкрепят. 50 дни протест, не са 51 ден. Да, сега като че ли е време да направим така политическа равносметка на изминалия политически сезон. Добро утро казваме на гостите в студиото, представители на четирите парламентарно представени групи в парламента. Цецка Цачева от ГЕРБ, Валери Жаблянов от БСП, Камен Костадинов от ДПС и Гален Монев от Атака. Добро утро. Здравейте. Как ви се струват температурите в края на политическия сезон? Горещия политически сезон? Преди депутатите вие да излезете във ваканция. По очакването, кой да започне първи. Да, но ами, освен това, мисля, че управляващите трябва да. Първата политическа сила, нали така? Най-много депутати. Да, това е така, но ми се струва, че първата оценка трябва да дойде от управляващите, защото прилича на опозицията да говори последна. Чухме един от паралелните светове преди малко. Протестиращите. Общото два паралелни свята последните дни и седмици чуваме и слушаме в България. Как и кога ще продължат да съжителстват те? По някакъв начин ще има ли диалог между световете? Един ще стане ли излишен или по някакъв начин ще се допълни? Ако трябва да отговорим на първия въпрос, аз мисля, че парламента започна да се нормализира. След връщането на опозицията в него, започна да се случват дебати, започна да се води нормална парламентарна дейност. Разбира се, тя може би има още какво да се желая от нея, но нещата според мен влизат в своята нормализация. Това, разбира се, че има един паралелен свят, е абсолютно точно определение, тъй като паралелният свят на протестиращи не се интересува какво се случва в държавата, според мен. Има някаква своя правда. Има няколко представител, които се явяват публично и които, според мен, имат неоснователно претенцията да говорят от някаква част от народа, едва ли не от целия народ, които се опитват така, да представляват себе си като някаква представителна извадка, която според мен съвсем не е така. Вчера как ще живеем заедно в България? Тези светове, убеден се, че има и трети, и четвърти. Как ще живеем в България? Ние многократно сме казвали, че сме готови да водим диалог с тях, ако те могат по някакъв начин да се институционализират и да излъчат някои представители, които тяхната група да им даде представителност и да ги приеме. Те не искат оставка. Значи като не искат, как да има диалог? Ние сме казали, сме готови да чуем всяко тяхно искане по начина, по който се управлява, по политиките, които ние правим. Но когато някой ултимативно ти казва, че ти иска оставката и не иска да разговаря по никакъв начин с тебе, и това е от първия ден на правителството, няма как да се случи. И ако се върнем към... Аз бих задал въпроса, те, ако са искрени по отношение на това какво се е случило в предното правителство, когато се оказа, че това, което господин Рашидов казва, че парите се били в една банка, имал комфорт. Те защо тогава не станаха да протестират? Защо тогава обаче, къде бяха те тогава? Тези представители, будните представители на гражданското общество. Аз се надявам, че тази сутрин все още не сте били около сградата на парламента. И когато говорите, че нещата започват да се нормализират, не сте видяли хилядите, буквално от 7 часа тази сутрин, хиляди полицаи, които са докарани милите от цяла България с едни очукани автобуси. И ако на това се казва нормална обстановка, когато туристите не могат да стигнат до храма, а онези от тях, от чуждестранните групи, които стигнат с фотообективите си, снимат не символа на София и на България, храм паметника Александър Невски, а снимат огражденията и полицаите, в това аз не виждам нищо нормално. Само да зрителите да кажа, защото виждаме в момента една от камерите пред Народното събрание, те могат да видят, те точно зад вас може да се види какво на около. Изключително засилена охрана има тази сутрин, някъде преки паркинги и така нататък. Вероятно има информация, но никога не е имало толкова много представители на реда около сградата на парламент и храма. Да, нека да че ни... Първи ме вероемат някакви данни, господин Цачева. Възможно е, но точно това опровергава дали е нормална ситуацията и дали тя е започнала да се нормализира. Не, ситуацията не се нормализира. А за световете и за диалога между тях най-вече. Няма как да не се влияе от това, което се случва извън парламент. Ще можем ли да живеем заедно в България или ще бъде... Аз мисля, че този въпрос въобще не трябва да се поставя.
тъй като според мен единството на българската нация не подлежи под съмнение, не може да бъде поставено под въпрос. Що се отнася до политическото напрежение, което съществува през това лято, мисля, че ситуацията е необичайна. От много години насам не си спомняме подобен факт и струва ми се, причините за това са няколко. Първо, непризнаването на резултата от изборите от политическа партия ГЕРБ. Те заедно с партията на Яне Янев, Ред, законност и справедливост, плюс партията на Валери Симеонов, Фонд за спасение на България, оспориха резултатите от изборите на следващия ден. Аз тук искам да припомня, че демонстрациите на недоволни партийни и политически среди започнаха на другия ден след изборите. Напрежението дължи на това, според вас. Не, казвам, това е първият факт, от който се, така, от който се тръгна. Така, от който се тръгна. Тъй като оспорването на резултати от парламентарни избори, от тези, които са ги провели, по начин, по който е ново, твърдите, че ново явление, въобще в, мисля, в европейската политика. Но, тъй като претенциите на ГЕРБ за ново си винаги са били на челно място, това не бива да очудва никого. Второ, активизирането на гражданското. Трудно ми е да кажа общество. Значи гражданското общество в България с това понятие има претенции да изчерпи цялото общество. Това няма как да бъде така. Активизирани са определени граждански групи с, бих казал, радикален политически заряд. Самоактивизираха ли си и някой ги активизира? Значи те бяха провокирани първо от политическата обстановка и второ бяха провокирани от самия развой на социално-политическата обстановка в България след началото на годината. Тоест един дълъг процес на съзряване на радикални настроения в българското общество, които започнаха в края на управлението на политическа партия ГЕРБ. Разбира се, те не затихнаха по време на изборите и се трансформираха по отношение на новото правителство. Тези хора, които викат, аз смятам обаче, че в тези условия, в тази сравнително трудна, ненормална обстановка, и парламент излъчи работещо правителство, което постигна бързи резултати в няколко области, в които ГЕРБ 4 години не може да направи нищо. Става въпрос в сферата на енергетиката, където дори по доклада на служебния премиер Марин Райков, картината беше отчаиваща. Не говоря тук за доклада на действащия премиер или за пристрастния, да кажем, парламент. Втората област, в която нещата бяха отчаиващи, сферата на сигурността, където масово се нарушават да граждански права. Правителството говори за политическата ситуация. Това е въпроса с икономическия растеж в България, който се срина за 4 години. Това, че господин Жаблянов живее в паралелна люспа на Лука според Кастанеда и не вижда изобщо повод за тези протести от действията на това управление, арогантността, има с която... Не, казал, че не го казахте. Подсказаха ви водещите името на определен господин. Но с тази арогантност, с този менторски тон, с който говорите, няма да стигнете до уталожване на ситуацията и по някакъв начин балансиране на нещата и в парламента, и извън парламента. Балансирането на ситуацията и постигането на ново политическо... Извинявайте. Да, нека да чуем Атака, политическата сила, за която знаете, че имаше много упреци за това, че осигури кворума в приключови решения. Това, че ние сме направили това да отидем на работа и в момента, за разлика от някои други политически партии, които не стъпват на работа, които повече от 20 дена отсъстваха от парламента и по този начин поставиха страната в несигурност, ние дарахме от това, от което държавата се нуждае. Именно от сигурност. Пратихте лидера си на море 2 седмици с Созопол? Няма такова нещо. Е, как да няма такова нещо? Отпорвате кадрите, които телевизията са показвали? За господин Сидоров няма да коментирам в момента. Защото е забранено само... във вашата група да коментирате лидера. Коментирам само това, че вашия лидер ви изведе, вие подстрои изведете и поставихте в несигурност страната. Това е факт. Ма как ли сигурността бе Атака? Вие сте толкова сигурно, вие сте с да получавате заплати, да получавате заплати, да получавате представителни пари. Именно за това ние от партия Атака вкарахме предложение всеки народен представител, който не ходи на работа, да не получава възможност. Затова ми предложихте минимална работна заплата, както господин Сидоров заяви в политическата си декларация при конституиране на парламента. Защо нямаше писмено такова? Защото партия Атака не е на власт в момента. Как да не е
на власт, вие сте с мнозинството. Как да сме ние в мнозинството? Имаме ли коалиционно споразумение или нещо написано черно бяло? Имаме ли назначен един областен управител или нещо друго? Нямаме. Нека принципно да дадохме пример как се нормализира обстановката в страната. Кажете ни, доколко вече така всички парламентарно представени сили са в парламента, доколко това присъствие ще бъде постоянно и през новия така парламентарен сезон? Има ли законопроекти, има ли така теми, по така, които ГЕРБ настоятелно ще присъства в така парламента и други, по които ще избягат? Първо, аз мисля, че за първи път няма да има видима разлика между политическия сезон, който приключва днес, и началото на следващия, както бе нормално, през есента. Процесите са толкова динамични, че за мен няма да има разлика, по-скоро тези два периода плавно един ще премине в другия. Какво ще се случи за напред, зависи от две неща. Първо, от волята на протестиращите, които с тази си постоянност, която демонстрират до момента, категорично оспорват управлението на господин Орешарски и искат оставка. Това не е тайна за никого. От друга страна, действието и ролята на политическата класа ще се слуша ли в гласа на хората или ще продължава да изнерви обстановката, защото това, което в момента се прави, ситуацията е не патова, защото при патова ситуация нямаш ход. Не съм добър играч на шах, но мисля, че правилното понятие е цунг-цванг, защото всяка грешка, всеки ход е грешен. Ние сме в такава ситуация в момента. Добре, ма, какво да се прави? Все пак партията трябва да продължи по някакъв начин. А между другото, протестиращите, те искат избори веднага. А пък вие сега последно май искате избори на пролет. Ние искаме избори, за да излезнем от упреците, които се отправят срещу нас, че изборите са били манипулирани, че са проведени непрозрачно по едни правила, които ГЕРБ е наложил с изборния си кодекс. Кога искаме по най-бързия начин да бъдат променени изборни правила, изборните правила и да отидем на предсрочни избори. Кога? Това ще да бъде това хорошо, госпожа Цачева, ако бяхте възявили в деня на изборите, а не когато излязоха резултати след 3 дни. 3 дни имаше мълчание от централата на ГЕРБ, докато не излязоха окончателните резултати от чужбина, от България и така нататък. В момента, в който видяхте резултатите, вие казахте, ние не ги признаваме. Ако вечерта 19-та в края на изборния ден беше излязъл господин Борисов и беше казал, ние не признаем резултатите, преди те да са ясни, ще да има някаква доза коректност в искреност във вашето искане. Вие започнали да оспорвате изборния резултат в момента, в който го научихте, а не по начина, по който са проведени изборите. Както би си изразил Борисов, когато сега изгубихме мача. Сега, господин Костадинов, искам да ви върна и вас, и представителя на Българската социалистическа партия, че много преди да се проведат изборите, веднъж в изявление на лидера им по време на последния му партиен конгрес през януари месец, втори път в доклада на вашия почетен председател, има едни изрази, които при внимателен прочит казват следното. Ако ГЕРБ не падне от власт по демократичен път, това означава ерго чрез избори, ще се търсят други начини. По време на цялата предизборна кампания, вашите политически сили, двете основно, обяснявахте пред българското общество, че онова, което трябва да се случи, е ГЕРБ да падне от власт. Че изборите са манипулирани. Всяка една партия, когато е от опозиция отива на избори, тя казва, че трябва да стане смена. Изборните правила са непрозрачни, че правилата, по които се... Съгласна съм с вас. Доклада на нашия първен председател се казва, че ако ГЕРБ не позволят да се проведат демократични избори, то тогава... Така, цялата кампания, вие твърдяхте, че изборите не са демократични. И когато резултата в 19 часа, както казвате вие в неделята на изборния ден на 12 май, ви устройва, тогава казахте, а не, много са демократични изборите. Никакви правила. Къде остана печатницата в Костинброд? Какво се случи в Рекрадо? Това са наши спорове. Конституционният съд е орган на държавата, който се произнесе. Не оспорвам легитимността на Конституционния съд. Но искам да ви кажа, че когато ни упреквате,
че ние сме едва ли не с двойни стандарти и не сме заявили веднага непризнаването на изборния резултат. Същото се отнася и за вас. Вие го признахте, след като видяхте много. Аз съм започнал кажете и после да това уточни нещо. Да кажа, че това е една от причините за ситуацията, в която се намираме. Непризнаването на изборите от страна на политическа партия ГЕРБ в деня след изборите и генерирането на напрежение по тази линия. Не казвам, че това е само причина. Причините са много. Те са и социално-икономически. И обедняването на българския народ през последните години. Останете ли в парламента през есенния политически сезон? Зависи от ситуацията. Толкова е динамична ситуацията, толкова непредвидима. Аз нямам ясновидски качества, за да мога да знам. Ние сме че желая изборите да бъдат през месец май. Да не тълкувате председателя на партията. Не го каза директно. Това е изведено от контекста, защото с оглед на ситуацията, която се развива в момента, е възможно тогава да бъдете с оглед разходите за... Крайно време, тоест избори през май, ако има, вие ще останете освен за подготовка на изборните правила, дебати по бюджета, по други закони. Колкото по-бързо това управление подаде оставка и се отиде на избори, толкова по-добре за държавата. Да, а в парламента ще присъствате ли през това време? Ролята на една сериозна опозиция и мястото ѝ е в парламента, но това зависи от ситуацията, пак повтарям. Съм съгласен с това, което каза госпожа Цачева, по отношение, че трябва да се слушаме гласа на хората. Но хората не са само тези няколко хиляди, които са пред парламента. Хората са, има още няколко милиона български граждани. И преди два дни имаше едно социологическо проучване, което казва, че нещата съвсем не са така, както се представят от представителите на гражданските организации, които или пред тези граждани, които стоят пред парламента. Разбирам, че ще стигне, когато искане на омраза и оставка. Едно от нещата, за които така се чу вчера и отново гласа на протестиращите, е вето на президента. По какъв начин това ще отрази на депутатската ваканция? Във връзка с актуализацията на 23 години нито един български президент, уреждайки своите правомощия по въпроса за президентската институция. Въпросът за президентската институция е друг аспект, който не засегнахме в началото, като причина за сегашната ситуация. Той има принос, така ли? Той нагнети обстановката, защото си позволи, нарушавайки някои принципи на президентството и конституцията, да обяви, че сваля доверие от правителството. Българското правителство не получава доверие от президента, е избирано от Народното събрание. Струва ми се, че господин Плевнелиев в началото на тази политическа криза не взе правилната позиция, прояви пристрастност открита, опита се да компрометира правителството и ми се струва, че един от ключовете към разрешаване на сегашната ситуация е корекция в неговото поведение и връщането му в ролята на държавен глава. Той може да бъде медиатор? Имате ли му доверие? Не, не може да бъде, защото е президент. Господин Жабов, медиатор президент не е медиатор. Между не, не, не може. Президент не е посредник на политическата система. Президента представлява държава. Това пише в Конституцията. Налагането на президента на някаква роля извън партиите, където той ги събира и посредничи, за да направи нещо, е друг вид форма на държавно управление. Тоест, ние по този начин променяме конституцията на практика. Тоест, президентство не е място, където са могли президентът да президентът влияе върху политическия процес в страната с изявленията си. Той олицетворява чрез законодателната конституция. По конституцията правомощите, които са му дали. Влияе с контактите си с политическите партии. Така че влияе с отношенията си към правителството и с правителството. Тоест президента в тази начало на мандата на правителството. Търсим диалог, търсим медиатор, търсим човек, който би могъл да... Не може човек да направи това нещо. Извинявайте, това, което искам да кажа, и голямата забуда. Синтаксиса, морфологията и така нататък. В този ред, който е актуален от дебатите в парламента, за да върнем нещата малко на парламентарна, не на президентска тема, вие... представителите на Коалиция за България, познавате ли местоимението ние? Местоимението ние, знаете ли го и каква оценка давате за себе си от ваша гледна точка, когато казвате ние, еди какво са и така нататък? Институциите всичките, гражданското общество ви е виновно, президентската институция ви е виновна и кой знае още какво и как. А вие публично на глас пред българското общество, можете ли да говорите от първо лице множествено число?
Е, кажете нещо за вас. Кажете, ние, еди какво си. Това направете. Вижте, самокритиката е много важно нещо в политиката. Предполагам, че за това нещо ме питате. Mm-hmm. А не за това дали може да говорим ние. Ние разбира се, че може да кажем. Но е модерно сега да говорим синтаксис. Няма никакво... Да. Това е новата вълна в пленарната. Не знам, аз... Те и неологизми се появят. Нови думи се появяват. Да, приноси към българския език. Вижте... А това беше иронично на спорта. Сигурно. Това беше сигурно. И парламентарното мнозинство в момента има своята отговорност да създава тази ситуация. Аз не мога да коментирам други парламентарни политически партии и сили. Очевидна беше грешката с избора на Делян Пеевски за ръководител на Агенцията за сигурност, която беше, така, може би, една от основните провокации към спокойствието общественото в темата. Очевидно, струва ми се, има резерви в парламентарното мнозинство по отношение на вътрешно-парламентарния дебат. И аз смятам, че и вчера в заседанието, и онзи ден, имаше гласове разумни, които призоваха българския парламент да се превърне в място за конструктивен дебат, а не в място за лична себеизява в различни форми. Смятам, че това ние също го дължим на избирателите и на парламентарната опозиция. Добре, обаче, сега, по въпроса за функционирането на правителството. Смятам, че в тази изключително трудна обстановка, в един парламент без парламентарна опозиция в по-голямото време, по-голямата част от времето, правителството направи няколко много важни стъпки, конкретни стъпки за социалния живот в България и за най-слабите слоеве в българското общество, за които 4 години не бяха предприети никакви действия от предишното правителство. Тоест, актуализирането на доходите, тоест, разширяването на кръга от хората, които получават помощи през отоплителния сезон. За това се наложи и корекцията на бюджета, тъй като се оказа, че самото бюджетно планиране, така както е направено в края на миналата година, не отговаря към настоящата ситуация на потребностите на икономиката. Затова беше наложена тази промяна и тук се съгласи дори и парламентарната опозиция. Даже смятам, че те имаха някои конструктивни предложения вчера, които би следвало да бъдат чути от нас. Но в тази ситуация на изострени отношения не се подходи рационално. Само да ви върнем към двата паралелни свята, с които започнахме. Как обаче си представяте да продължи да работи парламента така в следващите месеци? ГЕРБ се върнаха в... Вижте, световете не са два. В България отдавна не са два свята. Пред парламента все още има... Световете така... са много. Заграждения, много кога ще останат те? Това са световете и на бедните, и на богатите, световете на българите, които живеят извън страната и имат свои собствени очаквания към България. Така че господата и дамите, които се намират от 50 дена на двата входа на Народното събрание с свирки и вувузели и дудуци, не могат да бъдат и да претендират, че са контрасвета на всички останали. Тоест, вие ще изчакате да приключат от само себе си протестите? Не, вижте, тук не става въпрос за изчакване. Тук става въпрос, че когато една група от хора иска да представят пред обществото своите виждания, да наложат политическите си виждания, принципи, би следвало да изведат подходящи средства. Ако някой от вас, предполагам, ви имате наблюдение върху поведението на тези хора, сутрин се опита да мине покрай тях и да влезе в парламента, да чуе изразните средства, които се употребяват само. И с тези изрази и с това поведение да се претендира за закон, за ред, за етика, го намирам за безкрайно неуместно. Протестиращите излучат само омраза. Само омраза. Да, нищо друго. В тази посока обаче аз искам да кажа нещо, което според мен е важно. Така, на призва на госпожа Цачева за ние. Той беше към колегата Жаблянов, но аз също бих се включил в тази посока. Ние сме готови да чуем всички добри послания от протестиращите, които ни карат да работим по-качествено. Ние сме готови да обсъждаме с тях всякакви законодателни инициативи, идеи, които да направят живота в България по-цивилизован, по-нормален, по-богат и по-добър. Ние сме готови да работим повече и да приемат ролята на пръчката, която вкарва в браздата. Но ние не сме готови да, когато те поставят ултиматуми, да чуваме техния глас, когато той е ултимативен, защото освен тях има още много български граждани. Ние сме готови да се коригираме поведението, когато не отговаря на обществените очаквания. Но да. До там. Във връзка и с ние, това, което попитахте управляващите мнозинството, и във връзка с искрата, която всъщност подпали това недоволство.
назначаването на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Всъщност вие защо бяхте срещу назначаването на Делян Пеевски? Заради начина, по който е назначен, заради него самия... Да ви попитам, защо той да става за шеф на ДАНС, а става за Буздуган? В личен план не познавам господин Пеевски и не мога да имам нещо против неговата кандидатура в този смисъл. Но начина, по който бяха гласувани правилата, променен закон, intuito personae, с оглед на личността, специално за един човек, без значение дали той се казва Делян Пеевски или някой друг от тук присъстващите, е недопустим в една правова и демократична държава. Допустимо ли е той да бъде използван за Буздуган? Начина, по който бе внесена точката в дневния ред сутринта, начина, по който без обсъждане, така както след това направиха процедурата при действащ тия избор, вече проведен избор за шеф на ДАНС, всичкото това просто беше капката, която концентрира. Самия механизъм издава непрозрачност, задкулисие, а Буздугана, използването като Буздуган, прозрачно ли? Буздугана за мен никога не е бил прозрачен. Аз винаги съм казвала, че... Да, неговите думи. Знам какво ми цитирате. Банката е собственик на вестниците, а Делян Пеевски е Буздуганът с майка си отпред. Това са думи на Вежди Рашидов. Ние оставихме всички мангизи да минават през банката на тоя, няма да кажа какво. На Дуган парите да текат спокойно заради един медиен комфорт. И сега разбрахме, че това са ги гадовете, които ги изпразаваха. Всеки човек има свой начин изразяване, когато е в неформална среда. Това не е заявено в официално интервю на господин Рашидов. Неговата лексия е една, ако мога така да се пошегувам, той е един от чешитите в нашето общество. Това безспорно, убедени сме. Ама дали е вярно това, което казвам? Това, разбира се. Да се изразява, ама вярно ли? Съдържанието вярно ли? Смисъла, както казвам. Се поставя другия въпрос. Каква държава сме, след като в парламента, където се работи, народните представители не могат да бъдат оставени, не само те, и останалите присъстващи граждани, в това число и ваши колеги журналисти, да не могат на четири очи да споделят нещо в други въпроси. Аз ви питам за съдържанието. Добре, да бъдете на държавата, да бъдете положени в една банка, оттам в едни медии. Но когато господин Сидиров го праща, вие го осъждате поведението и всичко. Когато обаче Вежди Рашидов го прави веднага, Вежди Рашидов трябва да се защитава. Имам търпение. Абсолютно. Абсолютно. Аз знам, че сте изправени от тук. Правете джентълмен. Моля, бъдете джентълмен, моля. Бъдете джентълмен. Това са принципите на демократия. Бъдете джентълмен, много ви моля. Ние също сме опозиция. За разлика от вас, ние сме градивна опозиция. Какво градите, бе господин? Ние също ви казахме, че... Господин Сачев, разбира, по съдържанието на тези думи. Разбрах, че начинът на изказването на тази глава... Защото време на тези имаме информация... Самото съдържание. Съдържанието на тези цялото управление на ГЕРБ. Как те си плащат на Атака знае всичко. Това характеризира съдържанието. Нека си признаят. Плащахте ли си на медиите? Кажете, плащахте ли си на медиите по време на вашето управление? Добре. Нека да чуем, господин Сачева, наистина. Когато чух въпросния запис, на мен ми стана тъжно. За кое? Защото аз не съм човек, който подобна лексика мога да я възприема и в неформален разговор. Той е правописан на тефтерчето и той е... Тук на сетна не бъде. Съдържанието не важна е лексиката, защото ако ви кажете, оставете лексиката, когато става въпрос за гражданин, който отговаря за себе си, тази лексика, тя е околима, но как не кажеш, той отговаря за себе си. Когато говоря тази лексика е на човек, който 4 години е бил министър на културата и е народен представител, тази лексика е недопустима. Делян Пеевски беше ли Буздуган? На мен не ми е известно това нещо. Ако на господин Рашидов му е било известно, трябва да го заяви обаче по-рано. Ако ние с вас сега се впуснем да коментираме съдържанието, начина, по който е направен запис, лексиката и прочие, не мислите ли, че даваме тласък импулс на хора, които по този начин боравят
с техническите средства. Съгласен съм, за да може във всеки един момент, който е направен запис, да бъде замъртен. Начинът е важен, обаче и съдържанието е важно. Ако искаме да има доверие някакво обществото, да изградим някакъв диалог с хората, които ги притеснява съдържанието. За които аз нямам информация. Добре, ще ви помолим за така няколко думи в напрага на парламентарната ваканция. Няколко думи от всеки от вас за това какви са вашите очаквания, вашето настроение за това, което ще се случи през следните месеци. Как ще я караме заедно, общо за това? Аз не трябва да я караме нормално. Нещата да се нормализират, започвам с това, с което завършвам с това, с което започнах. Колкото и това да не се приема от моите опоненти, колкото и пред парламента се опитват да се радикализират нещата, ние виждаме, че там хората са много малко. Те се опитват да компенсират своето малоброе с по-голяма звучност, с по-радикални изяви. Ние ще чуем какво казват останалите български граждани, които са ни изпратили в парламента, всеки по различен начин. Как ще се опитаме да управляваме по-добре, от гледна точка на това, да допускаме по-малко грешки. Никой не е безгрешен. Ще се вслушваме всички добри идеи и желания за конкретни парламентарни дейности, конкретни законодателни промени. И ще продължим да работим там, където ни изпратят българския народ в Народното събрание. До момента, в който считем, че вече парламента няма своето доверие. Но този момент, това не е настъпло. Не е настъпло. Ние също смятаме, че успокояването на обществената атмосфера в България е залог за просперитета на България. Защото извеждането на преден план на противоречията, несъгласията между нас, радикалната изява. Всичко това води до блокиране на онова, което всички очакваме да ни донесе благосъстоянието. Става въпрос за икономиката. Не може да се води политически дебат без да се има предвид стопанството, без да се има предвид икономиката, без да се има предвид желанието на по-голямата част от българите да се подобри благосъстоянието на хората. Там ще бъде център. Без правителство, което да има амбициозна програма, като това на Пламен Орешарски, това не може да бъде постигнато. Добре, разбрах ви. Атака няма да се крепи само на нея. Полова, така се очертава. Атака е страх от избори. Това е първото нещо, което сме да кажа. Второ, ние ще бъдем на работа, ще бъдем коректив на това управление. Както и по всякакъв начин ще разкриваме злоупотребите на предишното и по-предишните управления. Каква опозиция ще бъде ГЕРБ в следващия сезон? Аз съм притеснена за устоите на демократичните процеси и принципи на управление на държавата, от това, което чувам и тук в това студио. Принципите на демокрацията изискват да се гарантират правата на малкия човек, на малките групи от хора. А тук чуваме, че една шепа останали протестиращите, но били много шумни. Тоест, желание да се слушат в другите, които не протестират, защото те били повече, това не е демократично. Кои техни права са нарушени, госпожо Цачева? Аз ви попитах, каква опозиция ще бъдете? Това ми беше идеята. Които в момента са на площада и протестират. Те имат права, те имат всички права, включително да протестират. И демократичните принципи изискват да бъдат... Да се съобразим с тях. Добре, благодаря ви. А при следващите избори, ако да станат точно пак няколко хиляди души и поискат, къде са демократичните институции, къде е правовия ред в държавата? Правовия ред е нещо изключително важно, но законите трябва не само да се създават, но и да се спазват. Аз да ви пожелая приятна ваканция. Да ви пожелая приятна ваканция. Не си последен работен ден. Не работим в посока успокояване на ситуацията. Приятна ваканция ви желая. Успешно да заредите енергия и на есен новия политически сезон. Пак така импулсивни, с аргументи. По-друга, по-положителна енергия. Отиваме при Зоя Виринова, се пренасяме. Тя е... На кой вход е това? Това е пред централния вход.